Здравейте всички, това съм аз Алекс и отново тук съм на почивката на матча между Япония, Италия и Япония, което е много интересен матч, най-вероятно и вие сте го гледали. Не се съмнявам, смисъл такъв матч не се изпуска. Повярвайте ми, това е след този на Бразилия тази вечер срещу Мексико, един от най-интересните матчове, които гледах през турнира. То срещу Таити не говоря, макар че имаше гол, просто няма никакъв смисъл в това. Един отбор е слаб, колкото някакъв отбор от нашата В група. Другият отбор е доста така... доста голям отбор, тъй като се е шампион на Африка, така че няма какво да говоря. Много, много, много голямо впечатление ми направи как футболистите на Япония се скъсаха да гонят другите футболисти. Просто... не даваха им шанс. Още на центъра топката веднага беше отново в футболистите на Япония. Много, много добро, много добре играят. Много добре тактически подготвени са. Искам да питам нещо. Виждам, че в последните епизоди няма чак толкова много коментари. И питах кое ви е по-интересно. Това смисъл мастър лигата кариер мода. Или... Майнкрафт, на кое да наблягам, може да ми дадете малко подсказка. Тук добър шпагат, но фал има. И картон за Георгиев, не мислих, че тук ще има фал, но изглежда ме е закачил. О, не, няма го бие Бурдуров. Кой може да бие добре пряко е? Миланов, може би. Ай, ще пробваме с Миланов. Аре, момче. Сега ще пробвам. Не знам дали ще се получи, най-вероятно не. Да, казах ви. Но искам да ни кажете кое ви е по-интересно. Аз няма да спирам поредиците, но ще наблягам на това, което, нали, повече ви харесва. Примерно, ако искате повече Майнкрафт, ако искате повече FIFA, FIFA, ако искате повече PES. Така че да, мислех... Да направя нещо като някаква поредица с интернационални отбори, пътят към примерно световното първенство с България или нещо от този род, може би ще се измисли нещо, но ако ще има интерес примерно, ще го направя, така че зависи от вас. Защото гледам, че има гледания, но коментари няма, пък мен примерно повече ма кефи да има 10 гледания, да има примерно 5 коментара, отколко да има 50 гледания и да няма никакъв коментар. Така че да. Тук пресираме сега. Трябва да си вземе тази победа. Много добро разиграване. Тук можеше да свири фал. Да, тук... там иначе наистина можеше да се свири фал, но... Сега Георги Миланов напредва с топката по крилото. Георги Миланов. Какво попадение на Ясин Бензия! Ясин Бензия. Невероятно попадение! Страхотен удар. Не очаквах да влезне топката, но реших да направя удар, да изпробвам късмет си, тъй като тук пробива на Миланов беше добър. Веднага дойдоха да ме пресират, но мисля, че имаше някакъв рикошет. Всъщност не е, вратаря леко отклони топката, но иначе е много, много хубав удар. Виждате, с външния фаут са хубаво намери топката, не с външния, но с връзките, както така обичат да го наричат старите хора. С връзките на бутонката. Много хубаво изпълнение, много красив гол. Никакъв шанс за вратаря. Здравко Чавдаров, мисля, че вратаря им. Никакъв, абсолютно никакъв шанс сега. Божиков.
Божиков сега. Центриране на Божиков и Смайл Иса. Добре, пресираме тук. Боте Враца. Недялков сега лови, който между другото четах, че вече е ново попълнение на ЦСКА. А, тук е някакъв балански удар. Мисля, че ще трябва да увелича трудността, тъй като така не е много интересно, но пак все пак си ме интерес. Край на първото пореден резултат 1-0 като гости на... А не, всъщност ние сме домакини, извинете ме. Като домакини на Боте Враца. Много добре се представяме. Това е между другото трети матч от първенството. Два матча за сега, имаме две победи. Мисля, че, ако не се лъжа. Два мача, две победи. И сме и са тук. Много слаб беше паса. Сега Недялков ще трябва да взима първа топка. Цветанов, момче от Цветанов. Не бойше Еленкович. Тук ще се получи много добро подаване, но... След това Валериев към Иван Коконов. Сега кой ще стигне първи до топката? Елко Пир го стига. И спокойно, без притеснение, успява да... не се получи паса. Това е Тонев. О, добър пробив на Ромен Рангелов, но... Добро, сега Божиков. Георги Миланов, който отново показва признаци, че се е изморил. Исмаил Иса, тук трябваше да тръгне футболиста, но закъсня. И не се получи това, което искахме. Минутката е вече 67-ма. Доста бърз двубой. Сега Исмаил Иса тук получава шанс. Но Вензе отново пресира с опонентите. Тук можеше да получи и картон. Някакви безсмислени шпагати правя. О, тук и сме виса. Сега и сме виса. Много се дразни на такива шматарошки удари. Глупави удари. Руслан Куанг сега изчиства топката напред. На принципа по-далеч от нашата врата. Сим Бензе отново центрира на наказателното поле. Славчев там удар! Добър удар на Славчев се получи, но... Руменов тук показва умения. Сега Недялков, към който прави грешка Недялков, но имаме шанса и късмета, че съдята свири край, което е добре за нас. В този епизод ще има два мача, тъй като си мисля, че с един матч просто става много глупо и бавно ще минава лигата, така че да. Вторият добой от епизода е срещу Етър, които имат доста чуждестранни футболисти на стадион Ивайло в Велико Търново. Етър Велико Търново. Бяха, мисля, че не съм сигурен, но доста време в Б група и в В група, естествено, мисля, че са се въртяли. Но се завърнах в А група и до година пак няма са в А група, тъй като имат много проблеми с играчите, доколкото знам. Лицензи, глупости, не съм сигурен, но постоянно се говореше, че ще се откажат от това да играят в лигата и накрая това стана факт. Отказаха се. Не знам за какво са се отказали, но това е глупо нещо. Ако няма да мога да започнеш, ако няма да мога да завършиш нещо, не го започвай. Но все пак това си го решили те, така че отново със същата схема. Не мисля, че ще трябват някакви промени изобщо като цял този сезон. Вече с други сезон, когато ако евентуално се класираме за Европа, ще трябва вече промени, но до тогава има много време.
И трябва да се помисли може би тогава за един нападател, който да е класен. Не че Исмаил Иса не е, но просто нападател от малко по-висока класа би ни свършил доста по-голяма работа. Нападател, който да знае кога да тръгне. Исмаил Иса, тук какво стана? О, вратаря спасява. Сега Кирил Динчев, който е титуляр този двубой, тъй като Румен добре се справя. Динчев, невероятен шпагат тук от краката на футболиста. Йоко Пиргов сега. Недялков към Георги Миланов, който се... А, тук какво направи Георги Миланов? О, невероятно изпълнение сега. Удар, но можеше да се получи между другото много красиво нещо, но не вдигна както трябва топката Исмаил Иса. Точно за това ви говоря за тази класа, която примерно нападателят би внесъл сега. Страхотен пас! Но там Бензия също се опитват. Опитват се футболистите на Летек за играят красив футбол. А не типичният български футбол, ако влезне, влезне, ако не... Балям майката. Тук Йоко Пиргов лови. Към Кирил Динчев, който към Цветанов. Страхотно подаване на Цветанов към Славчев. Сега, ако центриране се получи, ще се получи много добро. Центриране Бензия! Учил Цветанов! Исмаил Иса, 1 на 0. Исмаил Иса. Помислих, че ще има съмнение за засада, но стаята отсъди, че няма такива. Много добра атака, много красива се получи. Ударите, но естествено, ако беше влезнал ударът на Цветанов, щеше да бъде много по-добре, но и така става. Иначе пасът на Цветанов към Миланов беше добър. Центрирането добро. Тук овладяване, удар. И е, че при този удар нямаше какво да направи просто вратаря. Но иначе виждате, този удар беше доста добър и вече на упразнената врата Исмаил Иса просто трябваше да бутне топката. И той точно това направи. Мисля, че това е третият му или четвърти гол от началото на сезона. Но все пак не казвам, че Исмаил Иса е слаб нападател. Просто до година няма да мога да ги вкарват тези голове, ако увелича примерно дификултито, там смисъл трудността. Ще бъде много по-трудно да вкарам такива голове, така че да, сега Веселинов тук за малко да си помисли, че ще има дуспа, но няма съмнение даже за такива. Сега е пазен Исмаил Иса, който обаче е пазен зорко от тук вратаря отново спасява. Какво прави защитата на Етър, не знам, но футболистите им се измъкват на поразия. Фауна Еленкович тук. Но, да, естествено, помислих, че може да свири авантажно. Еленкович даже ще получи от картон капитанът, който невероятно ще напусне отбора след края на сезона, както и още няколко футболисти, ако не даже и на полусезона. Някои от тях ще бъдат освободени, тези играчи, които са ненужни и не могат да се продадат. Няма смисъл да им плащаме просто заплати отбора да... смисъл отбора да е в по-зле финансово състояние, тъй като и отборът не е един от най-богатите в българския футбол, но разполага с добра школа и един много хубав стадион. Това е Георги Миланов сега. Георги Миланов към Исмаил Иса, но не се получи пасът. Трябва малко да вдигнем оборотите, ако искаме да продължаваме така. Исмаил Иса сега. Срещу слабите отбори се представяме тук. В смисъл, ние взимаме победите, то не е за победите, но трябва да се взимат с по-голяма разлика. Какво прави тук, бе? Какво стана, бе? Махамат. Даже не знам какви са тия футболисти. Изобщо откъде са ги купували и за какво изобщо са им на етър. Тия футболисти, тук центриране! Ожилковичества!
Какво спасяване на Пиргов? Сега ще успеем ли да организираме контратака? Исмаил Иса сам с Бензия. Лошо, лошо първо докосване на Бензия. Но отново тук има предпоставки за контратака. Бензия за малко да мине този пас. Ако Пиргов тук ще лови. Георги Миланов не е на ниво този двубой. Есин Бензия сега. Ще има смяна. Вагнер ще се появи на мястото на Георги Миланов, който не се представя добре в този двубой. Сега тук отново някакви грешки се получават в близост до наказателното поле сега. Чуват се там в свирката. Възикам се, не му викат така. Само и сега измислих. Пресира защитника и тук добре. Се получава, ето го Вангер да силва. Може би е Вагнер. Хубав удар с вътрешния фаут, но далече от целта. Да се надяваме, че и това още няма да бъде победа само с 1-0, а да съкрушим отбора в последните минути, като вкараме някакъв гол. Както много отбори правят. Някои отбори... имаше случаи, в които си спомням, че Много отбори, един същи отбор всъщност поред е печелил много двубои в такива в добавеното време, в продълженията. И то с почти една и съща тактика, тук не знам какво прави Еленкович с ляв замръзнал крак овладея тази топка. Сега Бодуров, Николай Бодуров, Недялков, към Ситхожето, обаче има съсада. Добре се получи капанът. Хвана се в капана сега. Исмаил Иса. Ето и това няма да бъде всъщност плюс наш, тъй като всичките ни играчи вече са изморени. Сега Бензия ще завърши тази атака. Близко беше. Треньорът с най-странната прическа в българския футбол. Ще тук близко беше наистина Бензия до отбелязването. Невероятно попълнение се оказва за нас Ясин Бензия. Заедно с Исмаил Иса доста добре ръководят нашата атака. И поредна победа с 1-0. Да, вярно е. Не успяваме да вкараме повече от един гол, но все пак голът си е гол, дори да е един. С 12 точки сме от 4 двубоя, 4 победи. Само един гол сме отбелязали, 6 гол сме отбелязали, което е добре. ЦСКА София, Миньор Перник и Лок София ни дишат във врата. В зоната на изпаващите, или така да го наречем, са Локомотив Пловдив, Фетър и Черноморец Бургас. Искам само да видя... Закупите играем срещу Спартак. Искам само да видя голмайсторите. Как са... Така да им... група. И сме са 4 гола, Бензия с 2. И Рома Безек и Харвалю имат по 3 гола. Добре, благодаря, че гледате. Надявам се, че ви е харесало. Ако ви е харесало, коментирайте, харесайте, абонирайте се и очаквайте следващия клип.